Като психолог ще ти кажа какво трябваше да казвам. 6 сезона наблюдаваме едно и също в Ергената. Най-овладяната участничка е най-опасният конкурент. Като психолог ще ти кажа, че тишината понякога е стратегия, а не срамежливост. Докато другите спорят, доказват се и влизат в конфликти, тя наблюдава, събира информация, вижда кой как реагира, кой се излага, кой губи контрол. И това е социална стратегия. Минимални грешки пред групата, максимален ефект в точният момент. Тихият човек не се бори шумно, защото просто не му трябва. Той избира правилният момент да се приближи, правилната реплика, правилната емоция. И точно за това този тип участничка изглежда спокойна, а всъщност е много осъзната. В реалният живот е абсолютно същото. Хората, които не вдигат шум, имат най-силна позиция. Не подценявай онзи, който не се доказва постоянно. Понякога просто той играе по-дългата игра.